Това е тремболон. Пие се половин инжекция и се трансформираш в една по-агресивна версия и минаваш на режим убивай, без да се замисли. Сега ще се инжектирам с тремболон, ще изчакам да ма хване и почвам да обикалям държавата и да търся да миджет, джуджетата. Сега ще отидеш и изчаткам Джоков в Асеновград, той е бил голям гангстер, много се биел. Сега ще покажа батко какви топалки ще играе, направо ще оплешивее брадата, ще падна, че имаш петна, ще ходиш на ходжа и ще видиш комбо пядели, турчин, джамия, пардили, скапан, мръсен, гей, джудже. Сега, Джоков ти ще паднеш в канала. Следващия е Йовко Тихов в София, ще набарам. Както замяташ с розовата глава, ще набарам, ще дойда, ще причукам генгста, без да те чакам повече да идваш на никаква поляна. И ще иба майката, разбираш ли? Не ме ибе нито от полиция, нито от дела, нито от лудница, нито от гроб. Мен ми писна да фигурирам на тази зла земя, ще ви иба майката на всичките, да го знаеш. Това лято, този сезон, тая година, аз съм човека, да знаеш. Аз съм човека, наричай ма тремболон, анавар, станзолол. Съплючай са гол, изящо гол. Да, казвам ти го, просто прекалено съм генгста. Да.